Симфонията Шумен поставя финален акорд на творческия сезон. Тази вечер дворът на къща-музей Панчо Владигеров се превръща в сцена, на която оркестранти и солисти ще поднесат на публиката шедьоври от световната музикална класика. Солисти в програмата ще бъдат концертмайсторът Гергана Петрова, цигуларят Константин Адамов, кларинетистът Радостин Златинов, младият обоист Йоан Кьосев и Михайла Добрева фагот. Диригент ще бъде маестра Калина Василева. Симфоничният концерт е от 19 часа и 35 минути, а билети ще се продават на място един час преди събитието.